Сега ще ги запа. Слизам аз по-рано на Севастопол, за да снимам видео за един бранд. Като идеята на видеото е да направя тип интервю, в което задавам супер елементарни въпроси на хората. Носите ли беля тази вечер? И съответно им давам подарък. Но какво се случва? Тръгвам към един, почва да бяга. Тръгвам към втори, започва да бяга. Трети в същата история. Хората са наплашени, хората не искат да се снимат. Но по-важното е, знаете ли кой е виновен за това? Колегите от Витушка. Кога е роден братът на Любен Каравелов, Петко Каравелов? Коя поделите земята в Слънчевата система? Каква е анатомията на майка ти? Хората вече са стресирани. Само като им зададеш въпроса, мога ли да те питам въпрос, вече изпадат в шок. Мен просто ли ме наричате? Айде с тия вече с тия матури по улицата. Питайте хората нещо хубаво, задайте им някакъв готин въпрос. Стига си ги стресирали, бе. Аз не мога да си свърша работата. И за да не завършвам негативно, искам да ви кажа, че до вечера качвам първото си YouTube видео. Кога излиза? След 10 минути. Топ, на време за премиерата. Сега ти първа трябва да обработя това видео, за да рекламирам другото видео. Я дай да видим тъмнила. Сама го направих. Кажи кой наистина го направи тъмнила. Вентен. Ще го тагнем ли в историята? Да се разбере. Не.